Здравейте, съзнатели! Това е Медитация и чай. Аз съм Пламен. Днес ще ви занимавам с темата какво е медитация. Това е доста отворен въпрос, който има безкрайно дълъг вариант за отговори. Генерално ние свързваме медитацията с някакъв вид практика, която е свързана с вид концентрация над дъха, над цвете, над пламък или някакъв свещен обект, да кажем, чрез който човек, концентрирайки се върху него, се опитва да надмогне нивото, на което се движат мислите му и да превъзмогне този момент, в който твърде много умът му контролира всичко, което се случва в него. Това е на много просто основно ниво. Това е основният начин, най-разпространения и най-добрият начин, с който всеки един човек може да започне, да продължи и цял живот да практикува. В основата си медитацията е концентрация, но не само. То е релаксация, но не само. И то съдържа тези две неща в себе си, но не тях. Работата на медитацията, разбира се, медитацията е нещо, което и може да има най-различни идеи, цели и практики и така нататък. Но там, откъдето е започнала, в основата си, преди да стане с езотерични разклонения и така нататък, в основните практики на медитацията, това е човек да добие контрол върху ума си, да подчини ума си и да може да бъде напълно съзнателен за всичко това, което се случва около него. Какво означава това? Това означава, че чрез концентрирайки се в нещо, което е в настоящия момент, човека започва да забелязва все повече и повече всичко това, което се случва вътре в него и във вътрешния свят. Също може да се каже, че медитацията е практика, по която ние усилваме своята вътрешна чувствителност за всичко, което се случва вътре в нас. В ежедневието си ние сме свикнали да се отъждествяваме с всичко, което се случва около нас, с работа, с ангажименти, с отговорности, с други хора и така нататък. Но много рядко се обръщаме и имаме съзнателността ние да присъстваме вътре в себе си и да наблюдаваме какво се случва в нас. Това е едно от основните неща, които медитацията прави в нас, е ние да можем да намерим време да присъстваме сами в себе си и да започнем да обръщаме света, който е и нашата енергия, която е навън към света, но обратно към нас. Това е като едно огледало, което гледа навън, ние го обръщаме да гледа навътре. В най-простите практики медитацията започва с това да ни донесе спокойствие на физическо ниво, понижено кръвно налягане, релаксация и така нататък. На психическо ниво да започнем да чувстваме малко повече себе си, да намалим нивото на тревожност и напрегнатост, на успокоим нервната система. И по този начин всъщност ние получаваме уравновесяване на цялото си същество. Сега, тук говоря едно по едно за нещата, тъй като, както казвам, медитацията е и един портал, който с времето човек, когато практикува, започва да се отваря все повече и повече за осъзнаванията за нещата, които се случват вътре в него. И всъщност след едно известно време и самата практика, и самите неща, които преживява човек, започва да се променят и да се развиват. Но в основата си е това. Ние да станем майстори и водачи, може би да се каже, или по-скоро
господари на нашите мисли. Това не е да си изключим мислите, а да преминем на едно ниво, което е над мислите. Едно ниво, което осъзнаваме, че ние не сме нашите мисли и по този начин ние започваме да се дистанцираме от нашите мисли и всъщност вече имаме свободата да решим дали тези мисли, които ни носят тревожност, емоции под някаква сфера, която е негативна или пък нужда да реагираме на момента, имаме прозорец, в който да преценим дали това да се случи. И там се намира нашата сила персонална. Пак казвам, това е в стандартната, как да кажа, стандартно може би е тъпо да се каже, но в най-разпространения начин за медитиране, за центриране и фокусиране. Каква е разликата? Медитацията не е концентрация, защото концентрацията е страничен продукт от медитацията и включва концентрацията в медитацията, но медитацията не е това. Медитацията не е релаксация, защото по същия начин медитацията включва релаксация вътре в себе си, но не е това. Както на едно много хубаво място един човек беше казал много добре, медитацията е тотално отпускане и пълна концентрация едновременно. За медитацията са написани толкова много неща и толкова красиви поеми през всичките тези хилядолетия, от които това съществува, че то е безкрайно да се обясни. Но има една друга сентенция, която много ми харесва, която се нарича каквото и да смяташ, че е медитация, тя не е това. И то е точно това, защото това, което ние мислим, че е нещо, то не е медитацията. Защото медитацията се старае да премине над състоянието на мислене, да трансцендентира състоянието на мислене, да влезнем в съществуването, в бъденето. Така че всяка концепция за това какво е медитация е нещо, което реално избягва от това, кое е то. И това в дзен будизма е изключително развито и на мен ми е много на сърце всички тези колани и притчи и така цитати, които има от това учение. Така. Медитацията със сигурност не е това да спрем мислите си. Целта е да наблюдаваме мислите си, да ставаме по-сензитивни за това, което се случва в нас и чрез наблюдаването им ние започваме да отсяваме и да намаляваме този поток. Тя е начин, по който този мисловен поток, който имаме в ежедневието си, просто да започне да се забавя. Ние да спрем да се идентифицираме толкова много с него и по този начин те да не ни влияят по такъв начин в непосредственост, какъвто обикновено се случва, когато сме разтревожени, притеснени, нервирани и така нататък с всякаква силна негативна емоция. И до тук, до някаква степен, можем да спрем до по-популярните мнения за медитацията, така ако мога да се изразя. И от тук нататък аз бих искал да кажа всъщност какво за мен означава медитацията и какво в основите си е тя, което не изключва миналото нещо, което казах, а просто дава една допълнителна перспектива. Всъщност медитацията е работа с енергията ни. С нашата собствена и с, ако пожелаем, с енергиите около нас и енергиите, които са свързани с нас. Защото чрез практиката на медитацията ние всъщност започваме да контролираме нашите финни енергийни полета и финни тела. И чрез насочването на нашето внимание, както знаем, на където се насочва вниманието, там започва да тече енергията и там започва да се случва някаква промяна. И всъщност
това е в основата. Какво се случва по време на медитация? Всъщност ние насочваме своето внимание и там започва да работи енергията ни. Когато тя работи над мисловното, ние започваме да наблюдаваме тази енергия, да работим с енергията на менталното ни тяло и с енергията на емоционалното ни тяло, което произвежда всякакви впечатления, желания, копнежи, притеснения и така нататък. И всъщност ние, фокусирайки се върху това нещо, прилагайки концентрация, която се стараем ние да не се въвличаме в нея, просто да наблюдаваме, всъщност това започва да подрежда, така да се каже, или да балансира нашите енергии вътре в нас. И така, ние всъщност от едни вълни, които се плискат в едно море, започваме да го балансираме и то да става равно като огледало. И от тук насетне, всъщност, всякакъв друг вид медитация, която е свързана с визуализиране, с работа с блокажи, с енергии, с как се казваше, манифестиране и така нататък. Всичко това е пак вид работа с енергия. И в основата си медитацията всъщност е работа с енергия. И оттам насетне по-езотеричните медитативни практики, те всъщност дават една по-друг тип работа с енергията. Самото състояние на медитация всъщност е състоянието на нас самите, в което ние можем да боравим по-добре с по-финните слоеве и по-високо вибрационните нива на енергия. И затова дългосрочната медитативна практика, по-голямото постоянство създават едно дългосрочно пречистено енергийно поле на човека, в което той може всеки път да започва от едно по-високо стъпало или една по-спокойна река, да кажем, от която да надгражда по-нагоре. И всъщност с практиката ни, постоянството ни в ежедневието ни, ние правим така, че малко по малко да ставаме на все по-високо вибрационно ниво, в което във все по-финни детайли ние можем да работим на енергийно ниво. Ставаме по-мощни в работата си на енергийно ниво. Пример давам. Примерите са, когато сме в една по-центрирано състояние, нашата воля е много по-силна и всичко, което ние като намерение дадеме, било то в ежедневието ни, но най-вече се усеща в медитация, се случва много по-силно и мощно. Тоест, ние сме в медитация и казваме, искам сега да получа лечение за еди какво си, или искам да получа интуиция или помощ за определен проблем, или искам сега десния ми крак да се отпусне, или искам сега, примерно това е много добър пример, да ми се активира парасимпатиковия дял на нервната система, т.е. да се отпусна. Или да кажем да лакам и да се успокои. Тоест, това е нивото, в което ние вече започваме да работим много по-добре на финните нива с нещата, с които до сега не сме имали възможност да работим. И за това в основата си медитацията е работа с енергия. Но това не е нещо, което всеки начинаещ трябва да се притеснява, да си мисли или да се обременява, защото в основата си най-големия враг на медитацията е очакване. И това дали сме имали по наша преценка добра медитация или сме имали лоша медитация, това отново не означава, че ние сме прави в това какво е медитация. Медитацията може да е много трудна, може да е да имаме много страдания по време на медитация и можем дори в медитация да имаме чувство, че ще умрем. Така че
това е голям мит за това какво трябва да бъде медитацията. И всъщност даже понякога, само един така вмъквам, когато ни е най-трудна медитацията, ние тогава правим най-големия прогрес в нашата практика. И така, скъпи приятели, надявам се, че това видео ви е било полезно. Ако ви е би харесало, коментирайте нещо отдолу, за да може да се дигне повече в алгоритъма. Харесвайте го, споделете го с приятели, които смятате, че ще им е интересно, и ви благодаря, че сте ми зрители на канала. А пък ако искате да медитираме заедно някой път, може да заповядате на meditation.org, където в секцията с календара и събитията може да видите кога имаме медитативни събития заедно и да се включите или присъствено тук в студио Атма, или онлайн от сайта. До скоро!